отвориха офертите за щадящи тестове за учениците. Цената и срокът за доставка ще бъдат водещи за избора. Отново превъртаме стрелките на часовника. Тази нощ всички държави от Евросъюза преминават към зимно часово време, въпреки плановете на Брюксел да се избере постоянен вариант. Президенти и премиери на 20-те най-мощни икономики в света се събират в Рим. Това е първата среща на живо на G20 от две години насам. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Увеличават се сигналите към спешната помощ в столицата, като вчера има и 8 повиквания за деца. На екипите се налага да работят извънредно. Това заяви говорителят на спешна помощ Кати Сунгарска в студиото на Денят с Георги Любенов. Днес отново има над 5000 нови случая. Сега Майя Димитрова включваме с подробностите. Здравейте! 5256 са новозаразените през изминалото денонощие. Това е повече от вчера. Починалите отново са много, 154 души. Има ръст и при интензивните пациенти. В много тежко състояние са 676 души. Днес имаме рекорд при активните носители на вируса от началото на епидемията. Почти 97 000 души в момента се борят с инфекцията. Над 23 000 са поставените дози ваксина в последното денонощие. Образува се нещо като плато обаче. От въвеждането на зеления сертификат на дневна база не успяваме да надминем 25 000 поставени дози. Тук, както виждате, на пункта за вакцинация на болница Пирогов има малка опашка. Част от хората чакат за трета доза. Според говорителя на спешна помощ, в столицата все повече сигнали има за млади хора с COVID, но да чуем повече. Вчера за 12-часово дежурство дневно имаме 510 повиквания, което е ужасяващо много. От тях 200 COVID, от тях 8 деца, от които 2 се наложи да хоспитализираме в болницата. Като едното детенце беше... Нямаше един месец новородено, а пък най-голямото дете, което се наложи да обслужваме, беше на 14 години. Тази сутрин в болница Пирогов са получили все пак безплатни антигенни тестове, какъвто проблем имаше. И поради тази причина цената на теста остава 10 лева и гражданите няма да бъдат таксувани допълнително за издаването на сертификат, както бе обявено вчера. Майя Димитрова за COVID ситуацията в страната. 28 фирми подадоха оферти за участие в обществената поръчка на Здравното министерство за щадящи антигенни тестове. Ниската цена и бързите срокове на доставка ще бъдат водещи за избора. Още за темата от Елиана Димитрова. Здравейте от Министерството на здравеопазването. Тук в 10:30 часа от специална комисия бяха отворени 28 оферти на фирми за щадящи тестове в училищата. Те включваха документи и мостри. А кой е спечелил обаче обществената поръчка, ще стане ясно едва в понеделник. Преди няколко дни Здравното министерство публикува покана до всички заинтересовани фирми за доставка на бързи антигенни щадящи тестове. На първо време за учениците от 1 до 4 класа, за да може по-дълго време да се учи присъствено. Знаете, от 21 октомври българските ученици не ходят на училище. Крайният срок за подаване на офертите беше вчера до 17:30 часа. Поръчката е за 400 000 теста, като те трябва да се правят с слюнка. Всяка фирма е можела да предложи различни количества тестове, но главното и основното е тя да може да ги достави до 3 дни след сключването на договора. Както вече казахме, критериите за избор на доставчиците са най-ниска единична цена и най-кратък срок за доставка, а договор ще може да се сключи с няколко фирми. Това е за сега от тук. Благодаря на Елиана Димитрова за избора на фирма, която ще достави щадящите тестове, с които ще бъдат тествани децата в училище.
И в Гърция броят на заразените и починалите от COVID-19 расте. Около 4000 е броят на новозаразените през последните дни, а натискът към болниците се засилва. Северна Гърция е в червената зона и на места там се обмислят по-сериозни локални мерки. Антония Сокалинска и операторът Димитър Балджиев провериха каква е обстановката в южната ни съседка и как там се справят с COVID-кризата на този етап. Вижте! Около 65% от гръцките граждани са вакцинирани, но се наблюдават огромни разлики в броя на имунизираните хора в различните региони на страната. На някои от островите, например, около 80% от населението вече е с поне една доза, докато в други региони на Северна и Централна Гърция стойностите са доста по-ниски, между 30 и 50%. Александра Аграфиоти живее със семейството си в град Серес, където по-малко от половината население е имунизирано. Опитват се по най-различен начин да привлекат хората да се вакцинират. Обяснява се колко е важно това. Но за съжаление отказващите се от вакциниране са доста. Тези, които обмислят дали да са за или да са против, също са много. И по този начин се забавя процента на вакцинираните. Това, което знаем, е, че леглата в болниците не достигат. И за съжаление, повечето, които са болни в тежко положение, не са вакцинирани. Някои гръцки лекари призовават правителството да въведе задължително вакциниране, за да предотврати национална трагедия. За сега имунизацията е задължителна само за медицинските работници. А няколко хиляди от тях са останали без работа в началото на октомври, защото отказали да се вакцинират. В Гърция всички ученици се обучават присъствено в училище. Два пъти седмично обаче трябва да се тестват. Единият от тестовете се прави в лаборатория, а вторият от родителите вкъщи. В лабораторията, в която работи Ана Захарито, всяка седмица тестват стотици ученици. Разказва ни, че в началото е имало притеснения в родителите относно това, но с времето негативните вълнения са отминали. Ние правим всякакви тестове, като специално на децата правим бърз рапид тест. Взимаме секрет от носа на детето и зависи от дечицата, повечето нямат нищо против. Вкъщи пък родителите им правят тест, който купуват от аптеките. Там се използва слюнка от детето. В Гърция периодично тестват дори децата в детските градини, а сред учениците в по-големите класове има доста вакцинирани. Децата са ми вакцинирани, дъщеря ми е на 18 и сама взе това решение. Сина ми след сериозен разговор много положително се отнесе тук към това, се вакцинира и негови същите са ученици в класа са вакцинирани. В Гърция всички заведения са отворени, ограничения в работното време няма. В заведенията обаче се допускат само вакцинирани или преболедували клиенти. Хора, които са с отрицателен антигенен тест, могат да сядат само отвън. Стериус, собственик на заведение за хранене край Солун, ни разказва, че полицаи минават по няколко пъти на ден и проверява дали хората спазват правилата. Глобите са солени. Глобата е 2000 евро и всички много внимават. Спазваме правилата. Бармани, сервитьори, готвачи също трябва да са вакцинирани или два пъти седмично да си правят бърз тест. Тази нощ България и всички останали държави от Европейския съюз за пореден път ще преминат към зимно часово време. Въпреки плановете на Брюксел през тази година, въртенето на стрелките да остане в историята. Защо идеята не беше реализирана и до кога ще минаваме от зимно към лятно часово време, разказва кореспондентът ни в Брюксел Десислава Апостолова. Часовникът спря за реализирането на идеята на Брюксел, едно от двете времена, зимното или лятното, да отпадне завинаги в Европейския съюз. В Еврокомисията се шегуват, че всеки 6 месеца дават един и същ отговор на въпроса, защо смяната на времето не беше отменена. Ще повторя това, което казах преди 6 месеца, когато ми зададохте този въпрос. А преди 6 месеца повторих това, което бях казал преди още 6 месеца, което е, че през септември 2018 Европейската комисия предложи да отпадне сезонната смяна на времето. Това предложение беше направено вследствие на искане от страна на някои държави членки. Имаше и резолюция на Европейския парламент и обществени консултации. Предложението на Еврокомисията беше подкрепено от Европарламента през 2019-та. И топката сега е в полето на държавите членки, които трябва да стигнат до единна позиция в съвета. Така че не забравяйте да смените часовника си на 31 октомври. Държавите от Европейския съюз трябваше тази година да се разберат помежду си и да обявят кое време предпочитат – зимното или лятното.
На фона на други важни въпроси, като справянето с пандемията, вакцинацията, а напоследък и галопиращите цени на енергията, нито една държава досега не се е забързала да вземе решение по този въпрос. Още повече, че мненията са разнопосочни. Нагласите в някои държави са за запазване на зимното, а в други – на лятното време. Ако бъдат въведени различни времена в Европейския съюз, това би затруднило транспорта и нормалното функциониране на единния пазар. Евродепутатите се надяваха словенското председателство, което приключва в края на тази година, отново да вкара въпроса за отмяната на зимното или лятното време в дневния ред на Европейския съюз. Това обаче така и не стана. Не се очаква това да бъде и сред приоритетите на френското председателство, което започва на 1 януари до година. Така че по всичко личи, че и следващата година през март, а после и през октомври, отново ще местим стрелките на часовниците. Климатични промени, енергетика, COVID-19 – част от темите на срещата на G20, която започва в Рим. Група екоактивисти се опита да блокира пътя на делегациите до мястото на форума, но след намеса на полицията редът беше възстановен. В срещата участват президентите и премиерите на 20-те най-мощни икономики в света, Испания, която е с постоянна покана, както и председателите на Европейската комисия и Европейския съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел. Руският президент Владимир Путин ще се включи чрез видеоконферентна връзка. Това е първата среща на живо на G20 от 2 години насам. Едно от основните очаквания от форума е консенсус за годината, в която трябва да се постигнат нулеви емисии на парниковите газове. Спорът за риболовните права след Брекзит е тест за това колко надежден партньор е Великобритания в глобален мащаб. Това заяви френският президент Емануел Макрон. Преди месец решението на Лондон и на остров Джърси да не дадат риболовни лицензии на френски кораби разгневи Париж. Във Франция смятат това за нарушение на споразумението за развода между Лондон и Брюксел. Френските власти заявиха, че ако до началото на ноември спорът не бъде решен, британски кораби няма да бъдат допускани до някои френски пристанища. В опит да тушира напрежението, британският премиер Борис Джонсън заяви, че Лондон и Париж имат дълбоки и трайни отношения и спорът за риболовните права няма да ги накърни. Джонсън и Макрон вероятно ще засегнат темата в кулоарите на срещата на G20. В Кюстендил днес се провежда общественото допитване за евентуално увеличаване на данъка недвижими имоти и такса битови отпадъци. Предоставени са необходимия брой бюлетини и доброволците очакват всеки решил да изрази мнението си. Урните са поставени на открито в дворове на училищата и на места, където по принцип се гласува, за да няма струпване на хора. До момента активността е доста ниска, като се очаква тя да се засили в следобедните по-топли часове. Крайните резултати ще бъдат ясни утре сутринта, като от общинското ръководство заявиха, че напълно ще се съгласят с мнението на местните жители. Аз лично дадох с не, защото не трябва да се дигат данъците точно в този момент. За данъците сгради съм съгласен, но за таксата смет може би малко трябва да се погледне по-така на нещата. Повече от 13-14 години изобщо не е коригирана ставката, нито данъчните оценки. Анализите, които предоставихме на нашите съграждани, показват, че в пъти по-ниска е цената, както на данък сгради, така и такса смет, сумите, които се заплащат в Кюстендил, както на човек от населението, така и на квадратен километр. При галопиращите цени на ток и газ, 5 пъти скочиха цените на тока. Газта към момента е над 4 пъти повишението. Горивата вече са с над 40%, горивата където са за промишлено снабдяване. Изчерпали сме абсолютно целия резерв. Повече от 12 години с колегите от Общинска администрация и Общински съвет търсим резерви, за да компенсираме този недостиг. Над 250 мотористи са загинали при катастрофи в страната през последните 7 години. Пострадалите са над 3300. Затова русенските мотоклубове апелираха за повече толерантност на пътя при закриването на активния сезон днес. Повече по темата ще научим от Андрей Кючуков. Здравейте! Безопасността на пътя трябва да е отговорност на всички участници в движението. Именно с тази заявка тръгнаха на последната си за този мотосезон почетна обиколка на Русе всички мотористи, рокери и любители на двуколесните моторни превозни средства от града и региона. Те заявиха още, че с рева на моторите си искат русенци да призоват русенци да бъдат по-толерантни на пътя. Вижте повече.
Да ви кажа честно, никога не е имало толерантност на пътя, особено хората, които карат мотори, според мене, трябва те да се пазят. Защото много хора ни правят сметка, че когато си на две колелета, опасността е много по-голяма, не си защитен от никъде. Първо не можеш да спреш толкова бързо, както автомобил спира. И думите не видях, не те чух, нали, не трябва да се казват, според мене. За съжаление, в сравнение с предни години, почти нищо не се е променило. Толерантността към мотористите на пътя почти липсва. Нещо, което ние не се изненадваме. Тази година отново дадохме жертви. И то от много арогантни и агресивни шофьори, които дори избягаха и се скриха от правосъдието. Трябва да сме толерантни, защото все пак всички сме хора, всички сме участници в пътното движение. Дали на две колелета, дали на четири, дали на осем. Нали? Ние сме тръгнали на някъде, имаме една и съща цел, да пътуваме, да ни е приятно. Почетната обиколка на мотористите в Русе премина при спазване на всички мерки за сигурност и противоепидемични мерки и без съпъствана и от полицейски кордон. Това е тук, колеги. Благодаря, Андрея Кючуков, за апела на русенските мотористи за толерантност на пътя. Френските кулинарни традиции се променят. Французите хапват все повече италианска моцарела вместо традиционно френски камамбер. Тенденцията се задържа вече няколко години и сериозно притеснява местните гурме експерти. Как и защо се променя вкусът на французите и кой продукт ще вземе почетното място в триптиха – вино, хляб, сирене? Отговорите следват. Залязва ли камамберът, някогашната гордост на Нормандия и един от символите на френската кухня? Това е въпросът, който все по-често си задават любителите на изтънчени сирена. Статистиката е безпощадна. За последните 5 години продажбите на камамбер са паднали с 11% и вече са само 48 000 тона годишно. От топ 5 на френските сирена само този вид бележи спад в популярността си. Френският камамбер се оказва изместен от италианската моцарела. За същия период продажбите на мекото бяло сирене са се увеличили с 62% до 38 000 тона годишно. Камамберът е приключение, има силен аромат и вкус. Яде се бавно, с свежа франзела или хубав хляб. С моцарелата тя е, може и без хляб, съвършено различна е. Какви са причините? Отговорът на собствениците на този сирене бар, каквито в миналото е имало на почти всеки ъгъл на Париж, е модата и промяната на вкусовите качества на французите. Камамберът е смятан за старомоден, за сиренето на нишата класа. Докато моцарелата се харесва на младите хора, а и е по-малко калорична, което за съвременния човек се оказва много важно. Променят се навиците на французите. Ако преди години те са хапвали сирене и хляб всеки ден след вечеря, то сега това се прави обикновено през почивните дни или на вечеринка с приятели. Експертите имат и друго обяснение. Масовото производство на камамбера намалява качеството му. То се превръща не в изкушение за изтънчено а в стандартен продукт за закуска. Забележителното е, че бутиковите производства не се влияят от тенденцията от последните години. Моцарелата е като съставка, използваме я като свежа сметана. Нормално е продажбите да се увеличават, защото тя се използва за пици, за топли сандвичи, за салати и за различни видове огретени. Няма как моцарелата и камемберът да се сравняват, но е хубаво като французи да започнем да хапваме камембер отново. Тук обаче говорим за различни цени, казва Флешар и добавя, че при тях няма отлив на клиенти. Ще надделее ли моцарелата над камамбера или той ще издържи с достоинство? Теста на съвременните французи ще покаже времето. След близо 2 години прекъсване в Chevy Chase, градче в американския щат Мериленд, отново ще има призрачна къща за Хелоуин. Повечето жители там са вакцинирани и обмислят инициативата от лятото. Празникът е сред любимите на общността и в подготовката му се включват много хора. Приключението, наречено имението на мистериите, включва обиколка в голяма къща, в която има страшни изненади. Паяци, скелети, вещици и много забавление. А в двора е преведен импровизиран бар на открито. Надеждите са, че тази година обиколките под надслов пакост или лакомство ще са пълноценни, а не само до съседите, казват жителите на Chevy Chase.
Наближава и времето за ски. Сезонът да започне без изискването за представяне на зелен сертификат до лифтове и влекове. Това предвижда здравния протокол за зимния сезон, изготвен от Министерството на туризма и обсъден днес на онлайн среща с представители на големите ски курорти. Предстои съгласуването му с Министерството на здравеопазването и до дни той ще бъде окончателно утвърден. Усмихнат ден! Thank you.